скъпи гости. Поздравявам ви с днешния празник, 6 септември, празник на всички българи. И така, уважаеми дами и господа, скъпи гости и любители на фолклорното изкуство. По традиция, Песен на брега се провежда на националният празник 6 септември, денят на съединението на Княжество България с Източна Румелия. На тази дата България чества едно от най-значимите събития от новата си история. През 1908 година българската държава, една от най-старите в Европа, обявява своята независимост. Това става 30 години след руско-турската война от 1877-1878 година, което приключва с подписания на 3 март 1878 Сан-Стефански мирен договор. Така България отново се появява на картата на Европа след петвековно османско владичество. Честит празник, момичета и момчета, тук от ансамбъла се подготвят да открият 18-то издание на фестивала Песни край брега. Здравейте! Здравейте! Здравейте и честит празник! Нека да кажем няколко думи за зрителите, които ще ни гледат. Виждам тук познати лица. Да. Честит празник първо! Благодаря! Честит да бъде на цяла България! Да са живи и здрави и да се празнуваме празника! Вие ще пеете днес. Да. Какво е усещането преди сцена? Предпразнично! Добре! Да усетим един празник. Точно така. Това е ръководителя на ансамбъла. Господин Мановски. Още не е започнало откриването. Повече да кажа, да. Се чуваме от тата. Здравейте! Да, да, здравейте, да здравейте! Искам първо да кажа комплименти за това, което правите. Защото... Това не е професията, това не е занаята, това обичаме, това знаем, това правим, защото всичко това, което правим, го правим. Ама и можете. С много любов. Важното е, че го можете. Всички хористи, участници в ансамбъла, са пеели като малки в разни формации, така че те имат необходимия опит и рутина и сега в тази хубава зряла възраст те ползват това, което е било в младостта. Пак и по някакъв начин не поддържа. Младен. По-младен държи. Колко години откакто е създаден ансамбъл? Повече от 75 години. Сериозно ли? От 72. Коя? От 72-а. Не, 72-а. Не. Ансамбъла е от 55-та година. 55-та. Да, после имаше. От 55-та чествахме. Кой го е създал? Не имаме. Ами, значи създаден първият диригент. Дан. Не, Арабчев. Арабчев. Данов беше малко. По-късно е Данов. Арабчев минава, Данов минава, Попов минава. Грачинов минава, след това с Грачинов аз се поих 79-та година. Атанас Илиев след това имаше един период кратък и от 2000-та отново се върна. Така че първоначално ансамбълът е бил само хорова формация, а преди да се съсредочи ансамбълът, имало театрална трупа, които са пресъздавали и са играли театър. Пак в нашата сграда и дори има една знакова пиеса «Македонска карлова сватба», която са правили. И след това решават да направят певческата група и прераства постепенно от певческа група, става смесена и по-късно през
сега не мога да посоча годината, но взимаме и танцов състав с Георгия Дановски. И ансамбъла наброяваше повече от 200 човека. Дълги години ансамбъл в този си вид, трите формации, танцов състав, женски хор, оркестър. Участвахме всички национални фестивали на художествена самодейност и на един от фестивалите сме носители на сребърен медал. Това е орден всъщност, Кирил Методи, орден Кирил Методи, така беше тогава, за постигнати високи художествени творчески постижения. Ансамбъл е носител на този орган. И така с танцовата формация продължавахме доскоро, но след това, като дойде проблемите, трябваше да спреме за микрона и... Да, знаем и така, за какво става въпрос. Един преломен момент, в който историята се дели до пандемията и след пандемията. Да, но успяхме да запазим ансамбъл в този си вид. И сега имаме смесен хор от 25 човека, 8 мъже, 18 певици и оркестър от 8 души с акустични инструменти. Много добри, отлични музиканти, високо професионалисти са. Всичките са с музикално образование и така работиме с много мерак и любов. Наистина, ние сме ви слушали. Само нека да кажем певиците и тези, които участват в хора, професионалисти ли са? Професионални музиканти ли са или са любители? Много е важно. Любители са, но имаме на много високо ниво, които са на професионално ниво. Да. Една Нина Черкезова, която беше солистка на ансамбъл на дълги години. Тя е един чудесен контралт, може би един от малкото гласове в национален мащаб. Една Калина Рачева е прекрасна певица, сопран, солистка ни е на ансамбъл, разбира се, и двете. Имаме и други, и други. Ленчето малкото сега отсъства и той е много добра певица. Катя Бончева също, професионалист, тя е с консерватория, помощник диригент на ансамбъла, помагаме много. Така че всички са любители, като изключиме ръководителите. Всички са любители, но са по-добри професионалисти от много професионални изпълнители. С началото предполагам, че те имат нужния опит от детските години, от младежките години. Да, да, да. Те са да. Пели като ученици и това остава. Това после се предава и на техните деца. Разбира се, имаме и една Петя Панева, бабата е тук. Да, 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 ето я знаем. Да. Така че тя също тя е приятелка. Малко момиченци, израснала е сред нас, пяла е в нея, така ранната възраст. Тоест при вас те минават една школа, желязна, която им дава път нагоре, ако почнат примерно от по-ранните години. Точно така. Детският период те се формират като личности, като музиканти, ние освен нали, с музика ги занимаваме и са така чисто житейски, да бъдат добри хора, да бъдат честни, трудолюбиви, пък самата музика учи на много дисциплина, вътрешна дисциплина и труд, което им остава за цял живот. Тя самата фолклорна музика, мисля, че всяко изкуство учи, учи и възпитава, така че е много важно децата ни да започват да се занимават с някакво изкуство. Дай Боже да бъде фолклорно, но може да бъде и класическо. Какво да кажем на зрителите, които ще ни гледат, защото мисля, че има какво да им кажем. Не просто свързано с днешния празник. Разбира се, празника днес е нещо, което всеки трябва да знае, но какво да кажем на тези, които те първа се чудят дали да поемат по този път на фолклорното изкуство и защо да го направят? Аз мисля, че всеки един българин, който носи в сърцето си българщината, би трябвало да се обърне с лице към фолклорното изкуство, защото фолклорното изкуство е най-демократичното изкуство, най-истинското, най-българското. То е най-самобитното. То олицетворява миналото, настоящето и бъдещето на нашия живот. Така че да са живи и здрави слушателите или зрителите на вашите програми, и нека да обичат българското, защото това не отличава от другите нации и това... Това е нашето лице. Това е нашето лице и ни дава надежда и живец. Ами да кажем едно браво на тези хора, които се занимават вече толкова години и поддържат духа български във варненската общност, бих казала, в морската столица. Защото какво сме ние българите без нашия фолклор, без нашите прекрасни фолклорни песни и танци. Така че на добър час. Една минутка да ви запишеме.
да го вкарате. Страхотно. Да, с най-голямо удоволствие. Давате на само момчета. Айде, момчета. Да младежи. С някой се познаваме. Мисля, че всички ни познават. Давате на само. Да. Продължавайте по същия начин да поддържате нашите традиции и нашия български дух жив. Няма какво повече да кажа. И приятен празник. Благодаря и на вас. Айде на сцената всички. На добър час. Добре.